Здравейте, това е Арес, 9-месечно кане корсо, което днес е в ортоклиника за смяна на тазобедрена става. Той е изключително дружелюбен и игрив и няма против, че е при нас днес. Айде, Арес, ела да се примерим колко тежиш. Я да видим какво става. Чудесно. 48 кг, качило е за няколко седмици от първичния преглед до сега, но това е нормално за гигантски породи кучета. Сега преминаваме към стандартен предоперативен преглед, който ще направи доктор Милев и започваме процедурата. Анестезиологичния протокол. Благодаря. Благодаря. От анестезиологична гледна точка, смяната на тазобедрена става е приятна хирургия, тъй като пациентите са млади, здрави, планирани и общо взето няма нещо, което да ни изненада. Фокусът основният е върху асептиката и антисептиката. Поставянето на абокат е едно от ключовите неща, стерилното му поставяне, тъй като евентуална инфекция би компрометирала цялата хирургия, дори направена блестящо. Целта е да постигнем максимална стерилност и бързина, разбира се. В предоперативната подготовка се фокусираме върху операционното поле, което третираме двукратно с дълга експозиция на хибискръб. Това е само част от нещата, които ползваме, за да намалим вероятността от инфекция. Освен предоперативната подготовка, след оперативния период е изключително важен. Целим плавно събуждане на пациента, без стрес, без болка. Овладяваме болката чрез епидурална анестезия, която ни помага и вътре в хирургията, и в първите часове след нея. Изключително важен е и операционната, цялостната и поддръжка, контрола на въздуха в нея, инструментариума и персонала, който ще участва в самата хирургия. Говорим малко за ендопротезирането на тазобедрената става. В случая имаме едно кане корсо, което е на 9 месеца, което има тазобедрена дисплазия. Това е една от най-честите индикации за процедурата. Накратко, тазобедрената дисплазия изменение още на практика почти по рождение на ставата, при което се получават много тежки дегенеративни изменения и деформация на ставата и други проблеми. Не всяко куче има нужда от хирургично лечение, много често те го толерират и са добре, това е важно да се уточни. В случая на Арес, още от 9-месечна възраст, той има трайна куцета, не се повлия много от обезболяващи. И категорично за тези гигантски или големи породи, ендопротезирането, така наречената изкуствена става, е златният стандарт в световен мащаб. Най-рутинната такава ендопротеза. Накратко има най-различни компоненти, има 2-3 водещи фирми, които произвеждат имплантите. Ширината на техническата част е една чашка, която се поставя в таза. Един стем, или имплант, който попада вътре в бедрения канал. Има различни модуларни шийки или в случай бедрени глави. Някои от системите се фиксират с винтове, други са така наречен пресфит, се набиват. Има циментови стави, които стават все по-малко популярни. Каквото е да се използва крайният резултат, трябва да бъде стабилни компоненти без болезненото им функциониране. Тези материали стават все по-модерни, от керамика до така наречения пик, и които не се изтъркват и издържат цял живот. В случая на Арес ще използваме комбинирана система, т.е. 2 различни фирми водещи. Чашката ще е на едната фирма, система ще е на другата фирма, защото той има много специфична анатомия.
В случая на Арес е предизвикателство, защото има много голяма сублуксация. Такъв тип стави се наричат луксоидни, те са много халтави, тук има голяма подвижност, така че трябва много технически прецизно да преценим какъв, например, размер шийка да се постави. Има нещо друго специфично в него случай, то е много голямо и тежко куче, но бедрената му кост е с много особена специфична конусовидна форма. В едната проекция е по-тънка, в другата е по-дебела. Така че като всяка операция тази си има технически предизвикателства и колкото по-голяма рутина има хирурга, нали, е по-добре. Това е най-скъпата операция, която правим. Тя струва 6000 лева за едри животни, за големи кучета. Не е изгодна в финансов план за никого парадоксално, защото тази цена се конструира от цената на имплантите, консумативите и инструментариума, който трябва да се поддържа. Тоест и ние не печелим от нея, правим го, защото това е най-доброто нещо, което може да се направи за определен клас пациенти. Най-доброто нещо, което медицината може да им предложи. Така или иначе, горди сме, че можем да поемем тази отговорност. Все повече клиенти избират за подходящите животни тази интервенция, за да може да получат възможно най-добрата медицинска грижа. Това е нещо, което се прави и трябва да издържи до края на живота на кучето. В крайна сметка успешен изход на такъв тип операция, като изкуствената става, ендопротезирането, има доста аспекти. Един от тях е стерилността. Ползваме ето такива фолия, които са импрегнирани с йод и които полепват върху кожата, така че да не попаднат бактерии от кожата на пациента. След тази продължителна подготовка сме готови за първия разрез за операцията на Арес. Това е една от операциите, които не толерират технически грешки, като грешно позициониране на имплантите, защото, например, крайният резултат може да бъде луксация на тазобедрените стави. Имаме специални позиционери. В момента подготвяме леглото на ацетабулума. Това е един от ключовите елементи. Посоката на създаване на римване, се казва, е изключително важно, защото чашката, която ще поставим, зависи в крайна сметка от тази посока. Едно от правилата е, че този ъгъл на затвореност на чашката трябва да бъде около 45 градуса спрямо земята. В случая в началото се изборва с по-вертикална посока. Това е финалния римър, се нарича, т.е. инструмента, който създава леглото. Той е с точно същия размер, има номерация 28, колкото ще бъде и чашката, на която ще поставим. Защото тази система е пресфит, която изисква перфектно импакт набиване на импланта. Супер стерилна и специална опаковка. Новото е, че е във вакуум, защото новите технологии поставят в пластмаса, в полиетилена антиоксиданти като витамин Е и други, които имат своята функция да не се износва толкова бързо елементи и да се получава така нареченото стерилно асептично възпаление. Ето това представлява чашката. Ето това се нарича импактор. В крайна сметка с натиск и заклещване на тази безциментова чашка ще осигурим стабилността. Обичайно след края на хирургиите задържаме пациентите в рамките на няколко часа, за да можем да видим как те се събуждат, да сме сигурни и спокойни, като ги връщаме на стопаните им.